Напоследък няколко дами ми казват: дай ми, моля те, капки да бъда като танк. Дай ми, моля те, капки да не приемам така навътре нещата. Има капки, да. Принципно това са свръхчувствителни хора, които се влияят много от чуждите емоции. Кога се влияем от чуждите емоции? Когато не приемаме нашата сянка. Когато ние не приемаме нашата сянка, на нас ни е трудно и се влияем, позволяваме на чуждите емоции, на чуждите сенки да влязат в нас. И това да ни развали настроение, да ни обиди, може би, или да ни изпие цялата енергия. Има, разбира се, такива капки, които предпазват нашата аура, но колкото повече ние приемаме самите себе си с нашите сенки, колкото